е добре да положим усилия да достигнем, това е наистина училището да стане едно привлекателно място за децата. Ако ние това успеем да направим, ако те идват с радост, ако те се чувстват щастливи, оттам нататък всичко друго ще бъде много лесно, защото когато човек отива на работното си място, каквото е училището за тях, това е едно работно място, ентусиазиран, зареден с енергия, с усмивка, готов да даде най-доброто от себе си, разбира се, резултатът ще бъде много добър. И моя опит казва така, колко много работодателите се грижат в момента за това да открият силните страни на хората, които работят за тях, да създадат една уютна обстановка, така че те да се чувстват добре, да се създаде един хармонични отношения в колектива, за да може всичко това да допринася за ефективността на работата на хората. Ето това нещо, всички ние, които се занимаваме с образование и с деца, трябва да сме наясно, че трябва да осигурим за децата една уютна работна установка, да бъдат обгрижени, преди всичко обичани, защото обичаното дете е щастливо. И така, наистина, заповядайте в ЕСПИ, ще го видите колко са тъжни, когато наближава ваканция. Втори слайд, на къде Другото ляво. Така. Кое е това, с което също трябва да се преборим, за да се чувстват децата добре и да постигнем техните високи резултати? Или какво значи висок резултат? Висок резултат е всичко. Висок резултат не е само оценката да бъде висока по някой предмет, висок резултат е детето да се чувства удовлетворено с това, което прави. Неговия резултат. Как всъщност и какво е необходимо да направим всички ние, за да постигнем този висок резултат? Безспорно за апатията на децата отговорна е скуката в час. Тук видях някъде джампил, сигурно ще ви бъде показано. Страхотна програма, невероятни сте, поздравления, препоръчваме на всички колеги, внедрете я, страхотно се забавляват децата. Това, всички иновации да влязат в класната стая, да има интерактивни дъски и да се опитаме всички предизвикателства на 21 век да намерим, защото за децата вече таблета и всичко това е нещо, с което те работят вкъщи и е хубаво ние също да можем да удовлетворим техните в тази посока интереси и да кажем, виж колко интересно в училище, имаме таблети, имаме прожекционни интерактивни дъски. Липсата на система за мотивация, всички знаем, че всъщност отговорен за успеха на човека е неговата мотивация. Ако сме мотивирани да скочим 2,8, ще го скочим, ама не могат още да го скочат 2,8. Тоест всичко, което се случва в нашия живот, е въпрос на нашата дълбока мотивация. Искаш да постигнеш нещо, мотивиран си да го постигнеш и да го постигаш. Тъй, че наистина е много добре да има такива системи за мотивация, които да могат да влияят на децата в техния избор. Липсата на индивидуално внимание, всеки един човек иска индивидуално внимание, всеки един член на един екип иска вниманието на своя ръководител, иска вниманието на своите колеги, а как така децата да не искат нашето внимание? Всъщност нашето внимание трябва да е фокуса на работа, трябва да е детето с неговата абсолютно индивидуалност, да я подкрепяме, да я поощряваме и разбира се да създадем средата, която да може да благоприятства максималното развитие на индивидуалността на всяко едно дете с неговата широка палитра от възможности. Емоцията. Добре знаем, че всеки човек се ражда с определен интелектуален потенциал и казваме, стигна си таман, но не може да го надхвърли. Значи това е. Ражда се с този интелектуален багаж и се опитваш да стигнеш и да го развиеш максимално. Всички знаем, вярвам, всички в тази зала знаем, че отговорен обаче за успеха на човека, знаете ли колко е процента отговорност на интелектуалния потенциал за успеха на човека? Само 12%. Всичките останали
проценти са дадени на емоцията. Така че, наистина, в училище трябва да се опитваме да повишаваме емоционалната интелигентност на децата, емоционалния им коефициент. Това е разковничето, защото, пак казвам, щастливото дете е успешно, то ще е успешно и сега, във всеки един час, то ще е успешно и за бъдеще, когато се реализира, защото когато детството му даде самочувствие и то е уверено в себе си, в собствените си таланти, това безспорно е най-доброто отражение и корекция за неговата успешна реализация като възрастен човек. Я видим сега. Браво! И така, училището, което се грижи за емоцията и за това всяко дете да получи своята доза знание и успехи в сферата, в която сме открили заложби и таланти. Ето така, това индивидуално внимание към всяко дете и тази индивидуална учебна програма, която ЕСПА организира за всеки свой възпитаник, води до това в един момент на нашия сайт да се появяват всякакви първи места по всякакви учебни дисциплини. Това не е защото сме супер, ултра, толкова най-добри до всичко, а защото децата сме извадили от тях таланта, способността. Тези, които имат способност за логическо мислене, за математика, те са насочени към отбори по математика, работят на по-високо равнище, имат допълнителни часове, имат добри учители и ето взимаме някакви награди по математика. Оказва се, че с едни прекрасни учители по физика, по химия, по биология, тази година ме зарадваха с... Всяка година имаме дете прието в природно-математическата безконкурсната олимпиада. Тази година имаме първенец в България по биология. И това казвам, това е само защото сканираме децата, разбираме кой е техният талант и насочваме енергията си да развиваме този именно талант. Да, това са малка част от нашите, разбира се, победи, с които много се гордеем. Тук много държа да кажа, че всъщност това, което сме изградили в училище, за мен е много по-интересно и важно от резултатите и от първите места на националните олимпиади. Това е тази добронамереност в отношенията, хармония в отношенията между децата и това, че най-добрият математик не е най-важният в класа. И не е по-важен от този, който ще е спечелил конкурса за рисунка на някои от нашите вътрешни конкурси за рисунка, защото, разбира се, когато имаш детска градина, начално училище и искаш хармонично да се развиват децата, не само основните учебни дисциплини са важни, важно е изключително много развитието в областта на изкуствата, както и спорта, както и пред мен говорящите казах, физическата дееспособност е отговорна също и за успеваемостта на децата, защото умреният човек не е толкова високо ефективен. Именно за това, наистина, колеги, нека децата ни много да спортуват в училище. Това е историята на една авторска образователна концепция. И да, знаете, че поне до сега не съм чувала. Да, чувам, че ще има алтернативни модели в бъдеще, поздравления, трябва да ги има, безспорно, но така или иначе ЕСПА вече има 23 години и тя все си работи в тези 23 години с авторската образователна концепция, която се обогатява ежегодно. Това всъщност са множество инициативи, които са практически отражения на нуждите на децата. Аз в първите години съм била много близо и сега, разбира се, до децата, но искам да кажа, че съм им преподавала, водила и възпитател съм била и какво ли не. И техните нужди, начинът, по който те реагираха на всяка една дейност, на всяка една активност, ми подаваха ми те информация как се чувстват добре, след какво се чувстват добре, с какво им е добре. И ето така стъпка по стъпка се изграждаше тази авторска образователна концепция с множество инициативи, които ги правят те да се чувстват по-добре. Тя е изградена в 3 образователни равнища. Първото ни образователно равнище, това е, разбира се, МОН, и там нямаме мърдане, частно или държавно училище, имаме си норматив, учебни дисциплини, учебници, всички ги изпълняваме и пред проверките казват, браво, добре сте ги изпълнили нормативите.
Така че по отношение на изискванията на МОН и на нашето първо равнище, ние стриктно работим за това децата да имат необходимия обем от знания, разбира се, и това, което се опитваме да провокираме и децата ни да знаят, е, че конкретните резултати на всяко едно дете са плод на неговите конкретни усилия. Разбира се, тук не говорим за подкрепата, която ясно е, няма подкрепата. Подкрепата е най-важното нещо. Разбира се, вярвам, че не са случайни резултатите, които се обявяват от инспектората. Поздравления за всички частни училища, 8 до 10 сме в първата десятка резултати. Разбира се, че когато децата са 12-15 в класи, когато сме избрали преподаватели и се грижим за тяхната квалификация, непрестанно следим тяхната работа, няма как тази грижа да не се отрази на резултатите, които постигат децата. Творческото мислене, това е гвоздея на програмата. Както знаете, в 21 век трите други ресурса са достъпни за всички, те не са толкова интересни. А именно ресурса образование, всеки има право достъп до образование, всеки има право достъп до информация, всеки има право до всички технически средства, с които сега ние боравим. Така че тук всички имат еднакъв старт. Кое е ценното обаче? Ценното е възможността да твориш. Колко си ти креативен. Възможността всичкото това, тези три неща ти да ги пречупиш по такъв начин, че да излезеш напред, твоята идея да е по-ценна. И разбира се, след това да имаш и волята да я реализираш, което е свързано с горе трудолюбието. Това е нашето второ равнище, скъпи колеги. Второто ни равнище всъщност това е всичко, което надграждаме над МОН. Това са множество образователни инициативи, културни инициативи, какво ли няма да ви обременявам. Много трудно ни беше да направим точно такава кратка презентация за един живот, който е 23 години и всяка една седмица децата имат да решават нов казус, нов проект. Ние нямаме седмица, в която да нямаме нов проект, нещо, което в понеделник да не им се случи и те да трябва да го реализират. Имаме месец на английския, месец на немския, какви ли не други инициативи, месец на български, разбира се. Ходим много на лагери, имаме на края на годината и културни инициативи, децата в ФЕСП свирят на пиано, пеят в вокалната група, имаме концерт, арт-концерт накрая, но всъщност това, което дават всички тези инициативи на децата, са умения. Защото училището трябва да се грижи за това да бъдат изграждани умения в децата за всичко това, което ги чака след училище. Къде те да изградат умението си да презентират? В училище учат, казват нещо, пък кой да ги научи? Как да изготвят един проект, как да го презентират, че да не се и притесняват, когато го презентират. Всичко това е опит, който трябва да се даде на децата. Работата в екип. Много малко са вече местата и професиите и хората, които могат някак така интровертно нещо да правят. Екипната работа е в основата на 21 век. Така че това, в различни екипи, те да се научат да бъдат ръководители, да добиват организационен опит, също е изключително важно. И също мисля, че е добре в училище да добиват този опит. Изявата на сцена, нещо, което много хора губят всъщност, а би трябвало да печелят, защото след като си на сцена, ти си там, за да спечелиш. Нали, не е редно да дойдеш да презентираш, да мъкаш, да си забравиш думите, да се чуеш какво да кажеш, да те е притеснено и ти няма да спечелиш от тази работа, ти ще загубиш. Тъй, че изявата на сцена, нещо, което нашите деца имат ежеседмично от детската градина, имаме едни петъчни празници, които от детската градина всъщност, те си се качват на сцена и знаят, че едната група се представя пред другата всеки петък. И така, по едно време, един наш режисьор, който режисира с спектакъл, ми казва: Белена, твоите деца държат микрофона по-лесно, отколкото химикалката. И така казвам, те го правят всеки един ден. Тъй, че наистина е хубаво на съвременното училище да се погрижи за изграждането на уменията, с които децата да излязат от училище и да ги ползват в бъдеще за техните следващи стъпки в живота. Третото ни равнище, това е развитие на таланта на всяко дете. Както вече казахме, цялата тази авторска концепция се основава всъщност върху
вниманието към всяко дете, върху неговите нужди и върху изграждането на индивидуалните механизми и подходи за работа с всеки един възпитаник. Всъщност няма универсално гениален човек. Той е гениален в нещо. Той не може да е гениално да прави едно и второ и трето. Всеки един човек е роден с определен талант, с определени заложби, с нещо, с някаква мисия на този свят да прави нещо много добре. И ние в ЕСПА се опитваме от най-ранната възраст да намерим на всяко едно дете за какво то е родено, да го подкрепяме и да го поощряваме. И ето тази прекрасна изложба, и поздравявам хората, които тук са автори на тази изложба. Ето как наистина в ЕСПА детето, което тича най-бързо, примерно, е еднакво ценено или се катери на стената за катерене и става пръв на стената за катерене. Пак се връща на тази тема. Еднакво ценено с това, което ще получи грамота за конкурса ни за рисунка, например, имаме посветен на народните водители, след това на 24 май, разбира се, както се наредят тези празници, се писано на всяко училище. Както и, пак да дам пример, с математика, който пък е най-добър по математика, а да ви кажа под секрет, абсолютно най-голямата гордост в ЕСПА е да си солист в вокал. Там вече солистките, който е солист, той е най-специалният в училище. Да, развитието на индивидуалността на всяко дете, отново казвам, в основата на вниманието на всички, които се занимават с образование. За успеха, който вече е успех, да, считам, че е успех, защото всъщност децата наистина идват с радост на училище, те са вдъхновени, те избират какво да правят. Във всички тези, те са изключително мотивирани. Тук е на мястото, може би да кажа, че имаме няколко системи за мотивация, които са вътрешни наши и нещо съвсем елементарно. Имаме едни плюсчета, които всеки преподавател дава 4 пъти в годината, ако детето се е справило много добре. Казано така, плюсче, какво ли е това плюсче? Нещо много така елементарно сигурно изручи. Само, че когато си ги събирал тези плюсчета от всички преподаватели, примерно взимаш грамота за не знам какво, за дете на училището. Ако 4 пъти в годината си ги събрал, вече можеш, това ти дава основание да си сред тези, които са обсъждани за отличник на класа. Оттам нататък, ако няколко години подред си успял да убедиш учителите, че си перфектен и че всичко е наред и че се трудиш упорито, като плюсчето може да не е за отличника. Плюсчето и шестицата са две различни неща. Плюсче може да си има и детето, което си има четворка, и детето, което си има петица. Плюсчето не е оценка. То е мотивира трудолюбието на детето в учебната работа. И така, вече ако си добил толкова много плюсчета, пък можеш да станеш стипендиант. Училището ни е стипендии, всяка година даваме стипендия на едно дете, което наистина се е справило и е било активно през цялата година и разбира се в учебен план. Имаме стипендия за английски език, имаме стипендия за немски и за испански също. Това е след месеца. Свършихме ли? Какво да ви кажа? Слава Богу, че са ни малко слайдовете. Как се постига всичко това? С любов. Във всички случаи с любов.